И така, това е стаята на Бой Милан, която те утре ще чистят. То това записва ли звук, бе, не, нали? Да. Това са чехлите. Това са дрехите на Бой на Милан. Тук има, те понеже са сектанти и ще ходят на Исус заедно с синовете си. Жена си Хилеса. На Бог почти виждам щастие. Така, нека да обърнем внимание на празно, всичко тук е празно и неизползвано. Обелки от бомбони, празен чипсет. Това чипс е поне от 4 седмици. От 4 седмици. Празен лион, не е лаян, обаче майка вика лион и ме объркала. Празни бомбони лукчета. Тия са от 2 месеца. От 2 месеца. На Бо косматите крака и косматите мусташаци. Но, интересното е, преминаваме към масата и междувременно това е на Босака. Тук има безброй много празни трубички и чували. Така, празно, това е моята бира, която също е празно естествено. Току-що намерихме на Бокърито. Това е нещо, което не знам какво има вътре. Някакви харчи, ето ги семки. Тук едно време е имало телешка с дърма, но ме изкапа. Обелки от салам и бабек. Това е нашата чиния, която се издирвахме. Не е мито от 3 седмици, може да забележите как всичко е засъхнало по нея. И Бой е дел салама с обелките и после ги плюе. Това е Милан. Милан. И двамата едем от единствената чиния. Тук някога е... това е единствената им чиния, която е наша. Тук някога е имало цунами, то като гледаме минало и си е заминало тук. Аз така и не опитах! Аз се взявам цяла. Ето, тук имаш втората ножение, която така и не опитах. В тези труби може да има нов вид живот. Много е възможно да има нов живот вътре. Бомбони! Не, това не са бомбони. Това е пакетче с мелонче от бомбони. Тък му се зарадвах, защото съм гладна. Така. Е лъжицата, която... Единствената измита от 3 седмици. Единствената измита. И това е пълно! Морчето си как трака! Обаче Милан каза, че е като една на гълъб, така че няма да го ям. Тук някога имал... това го казах вече. Тук е имало нещо, което струва 2,27 и наистина нещо доста малко като за 2,27, не знам. Молив! Трябва ми. Тук има хляб. Чайче забравих да гледам какво нямам. Нека да отбележим, че хляба все още не е мухлясал. Ето, което е доста странно. Също така мога да кажа, че тези орехи стоят тук още от сесията. Вафъл, която Бо не ми оставил, може да видите вътре, че няма нищо. С този хляб съвсем спокойно, хладнокръвно мога да убия някой. Да. Изключително чист. Какво? Не можеш хладнокръвно, защото си супер. Добре, без да искам, примерно, мога да оцелам и ям по главата. Тук този изключително чист нож. И той не е мит от седмица. Който не е мит от седмица, но всеки ден. Може би това е другата чиния, в която да всеки ден и не е мит от седмици. От тази вили се откривам с дърма, течен шоколад, спагети, домати, нещо червено, не знам какво е. Направо. И тук нека да забележим празните бутилки от минерална вода и естествено райт. И отлив, който предполагам, че останал тук, откакто пихме последно, преди 2 месеца тук, водка. И още едно. Нека да забележим на Бот дънките. Ето ги, и тях. С тези дънки именно, той утре ще ходи на училище.
Но дори да ги хвърля дали тук или тук, няма абсолютно никакво значение. И това е Иво, който дойде и си бърка в носа. Ама вече е 5 минути. Ето ги едните чорапи, аз не знам да ви покажа. Това е много чорапи. И Мога да снимаш как ми ето там. И на Иво чорапите мирисат. Искам буклука да отбележа. Буклука е страхотен. Ето. Тук празни тръби отново, да не говорим за буркани, хляб. Тук не искам да отворя да видя какво има в тази кутия. Учебници, фасове, но въпреки че те не пушат и не ни дадат тук да пушим от 2 месеца има купилник пълен с фасове. И най-интересното, в нашата баня има повече хлебарки, но все пак не знам как става това. Те се държат ликен пълен с чини, мръсни. Не мога да ви опиша каква смрад се носи. И тук хлебарки няма. Ето. Това е легенът пълен с чини. Това искам да кажа. Ето го. Тук, понеже Милан е срал, не знам дали се вижда. Понеже Милан е срал и не си е избърсал лайното с съответната четка за кине, която съм страшно учудена, че има. И нещо, което най-много ми прави впечатление, и всичките празни ролки от използвана туалетна хартия, които искам да забележите тук. И тук, които никога не се махат и никога не изчезват. Повярвайте ми, те са най-големите дръслици. И нека да забележим мръсното бюле, което е метното на тръбите. За повече информация ще раздаде после у нас да направите сравнение.